Здравейте, казвам се Кристин и съм заместник-военноморски аташе в посолството, както и горда представителка на щата Тенеси. Както може би знаете, България и Тенеси са заедно в Програмата за партньорство между американски щати и чуждестранни държави вече 22 години. С всяка година нашето приятелство става все по-силно. Сега имам удоволствието да ви поканя да ни посетите в моя роден щат, музикалната столица на Америка. Независимо дали харесвате блюз, кантри, рок, госпел, сол или блуграс, в Тенеси ще намерите страхотна жива музика. А ако музиката не е вашата страст, няма проблем. Тенеси предлага по нещо за всеки. От вкусно барбекю до спиращи дъха национални паркове. И с нетърпение ще ви очакваме там.